Честит рожден ден на Фен ТВ! Искам да поздравя всички, които работят в Фен ТВ с голям ентусиазъм и професионализъм и да им пожелая здраве и дългогодишни творчески успехи. Нека търсят само хубавата и качествена музика. И нека с Фен ТВ нашите песни и клипове да стигнат още по-бързо навсякъде и до всички наши фенове. Честит рожден ден и от мен, Рени! Следя Фен ТВ от самото и създаване. Тази година екипът направи още по-голяма крачка – лятното турне. Пораствате и ставате все по-добри. Честит 8-ми рожден ден! Честит рожден ден, Фен ТВ! На целия екип на Фен ТВ желая много здраве, луди нощи, незабравими купони и много емоции. А на телевизия Фен ТВ още повече фенове. Слушайте и гледайте нашата телевизия. Честит рожден ден, Фен ТВ! Току-що преведох по вашата банкова сметка 365 дни, изпълнени с много музика, хитове и много хубави видеоклипове. Използвайте ги с любов и добро настроение. Честит 8-ми рожден ден, Фен ТВ! Пожелавам на целия екип здраве, още много години по 8 и нови почитатели. Обичам ви! Честит 8-ми рожден ден на моята любима телевизия Фен ТВ! Желая на целия екип много здраве, много щастие и много добри идеи. Ние, изпълнителите, ви обещаваме още повече хитове, с които да радваме вас, почитателите на Фен ТВ. Честит 8-ми рожден ден, Фен ТВ! На екипа искам да пожелая винаги да сте толкова готини, а аз обещавам винаги да правя ексцентрични клипове, достойни за ефира на Фен ТВ. Разбрах, че постиженията се обезмислят, ако нямаш любим човек до себе си. Фен ТВ, желаем ви много верни фенове. Честит 8-ми рожден ден! Честит рожден ден, Фен ТВ! Израснахме заедно още 8 години. И аз ви пожелавам да израстем още много по толкова. Пожелавам на телевизията много рекламодатели, на целия екип да са винаги така усмихнати, много творчески идеи, а на вас, зрителите, да изкарате много приятни часове пред телевизионните екрани с нас. Честит рожден ден на Фен ТВ! Пожелавам ви много дълги ефирни години, пожелавам ви много красиви мигове, пожелавам ви много красиви клипове, всичко, което си пожелаете да ви се сбъдне и от тук нататък, освен успехи в България, ви пожелавам и извън нея. Честит рожден ден, любима моя, и на всички телевизия Фен ТВ! Пожелавам дълголетие в телевизионен ефир на вас, на всички, които работят за тази прекрасна телевизия, както и на нас, изпълнителите, които сме малка част от това, което предстои да се случи в телевизионния ефир. Любимата ни телевизия става на цели 8 годинки. Аз им пожелавам 8 пъти по толкова хитове с всяка следваща година. А вие продължавайте да гледате нас и да слушате нашите песни. А на здраве днес за Фен ТВ, вечно по вода да и върви, да ни весели още много дни, всеки да е фен на Фен ТВ. Честит рожден ден, Фен ТВ! Желая ви много дълголетие и много фенове!